Започваме. 3, 2, 1. Новини от света на науката. Вече Беленски университет. Не, студент от Беленски университет. Той казва, че не е новини. Защото ти дава да казва, че не е новини. Ти беше от една новина. Старат какво сте 5 часа се затрудниха да отговорят. Здравейте! Новини от света на науката. След проведен експеримент от Travel TV, кой как е оцелял след нова година, 2% отговорили с да, 3% отговорили с ало. На останалите 95% се затруднили да отговорят. Изследователи от БАН съобщиха, че в живота на мъжа има 3 периода. През първия, той вярва в дядо Коледа. През втория, не вярва в дядо Коледа. А през третия, той самият е дядо Коледа. Съветна мъжка компания от студентите на Тео Габово установиха по какво се различава дядо Мраз от дядо Коледа. Дядо Коледа е винаги сам и трезвен, а дядо Мраз е винаги подпинал и с момиче. След присъединяването и на техните колежки от съседното общежитие, всички заедно отговориха на един въпрос. Защо дядо Мраз е винаги весел? Отговорът е, защото знае къде живеят лъжите момичета. Студенти от Медицинския университет Пловдив откриха защо дядо Коледа няма деца. Защото топките му са на елхата. Учените от Института по хидрология и метеорология към БАН откриха, че времето в България бива два вида – бахтоятут и бахтаяжега. Студенти от Нов български университет откриха как се работи по празниците. Трудно! Новини от страната. София. Девиси от многодетното семейство Спиридонови от квартал Надежда 1 написа благодарствено писмо на дядо Коледа, което гласи: Скъпи дядо Коледа, китайските пиратки, които ми подари миналата година, много ми харесаха. Но за тази нова година искам да ми подариш два пръста за лявата ръка. Моля. Царева Левада. Влакчето, което Христо Петров обеща на сина си, няма да пристигне и тази година. За Коледа Крум от село Куртово Конаре получи списък с момичета, които са били лоши тази година. Дупница. Стана ясно каква е молитвата на всички дупничанки. След коледните и новогодишни празници, моля те Господи, нека всички калории отидат в гърдите ми. Кратки обяви. Снежанка 90-60-90 търси дядо Коледа с големи подаръци. Търся колегите си помата, да ми разкажат как съм изкарала нова година. Моля, след като си сестите, се бъдете на телефон 555-8282. Спиридон. Моля всички, които искат братче или сестриче, да изпратят майките си. Дядо Коледа. Мили дядо Коледа, цялата година бях добро момиче. Моля, убий скапания съсед с бормашина. Тихо мира. И накрая наградата психотерапевт на годината за пореден път спечели от лежалата гроздова ракия. Добре, давайте да започвам. Периода на мъжа има 3 периода.
те от топло хил. Коледа Крум от село Крумово. Ти трябва да е второто, нали? Да. И на мен е друго. Що не го оставя?